Има един английски израз the last, but not the least. Последен, но не маловажен. Просто по такива лични причини доктор Момчил Дойчев, доцент доктор Момчил Дойчев е последен в нашето предаване, но като един, надявам се, вълнуващ финал, малко преди края на този сезон, който приключва другата седмица. Поводът е българската ситуация на политическа криза, почти граничеща с безизходица, въпреки връхлитащите ни нови избори. И то след буквално 2 месеца, погледнато така реално, нали? И от друга страна, това, че се намираме като фронтова държава на прага на една отвратителна война, започната от Путин, като нашественик в Украина, обаче с заплахата да тормози, така да се каже, целия свят и особено демократичните държави на Запад. Книгата на доктор Момчил Дойчев, който между другото е съпредседател на Атлантическия съвет в България, е Путинизмът и източници на новата руска диктатура. Тя е една тънка книга, трябва да ви кажа, че е много интересна от фактологична гледна точка за четене, защото ние не си даваме сметка, че Путин не е някакво оригинално и съвършено самостоятелно явление в Русия. Какво ви накара тая книга да я напишете? Тя има доста образователен характер. Кой да я чете? Бойко Борисов и компания, Делян Пеевски, Евроатлантикът с такъв патос, защитаващ Европа и Украина. Или кой? Или нашите приятели от ППДБ? За съжаление, вие сте права. Наистина, тази книга е с образователна цел, но тя едва ли ще бъде прочетена от посочените от вас политици, че и много други, да ни кажа политическият елит. Тя е насочена към студенти, към млади хора, които наистина с образователна цел да научат какво е това тоталитаризъм, да научат това какво е авторитаризъм, какви са източниците и причините за това, че съвременната демокрация е в криза, и то не само у нас, тя в световен мащаб е криза. Тя е атакувана от всякъде, по всякакъв повод. И без съмнение се намираме в една преломна ситуация, в която или този модел на демокрация ще бъде залят от нова авторитарна и тоталитарна вълна, което е най-голямата опасност, защото означава тотална война. Или демокрацията ще намери друг модус вивенди. Говоря за либералната демокрация всъщност, защото имам най-различни видове демокрации. Причините за това аз изследвам в една друга книга, която в момента подготвям. Всъщност това е част от една трилогия, която се нарича «Новия тоталитаризъм», в който се изследват причините, източниците на новите тоталитарни заплахи в условията на хибридна война срещу нашата цивилизация. Защото това е война не само срещу либералната демокрация, изобщо срещу цивилизацията. Точно така. Това е война... Доколкото, извинете, че ви прекъсвам, но дотолкова, доколкото различните рупори на псевдоконсерватизма в България, който е толкова свързан с руската маниакалност имперска, твърди, че либералната демокрация е нещо нечисто плътно. Това е една от заплахите, но вие казвате не просто срещу либералната демокрация, а срещу цивилизацията. Да. И тук бих искал да ви допълня, защото тази хибридна война срещу цивилизацията се води, за съжаление, не само от крайно десните, но и от крайно левите, а включително и от така наречените от Цветан Тодоров интимни врагове на или неприятели на демокрацията, както той деликатно се изразява, въпреки че става дума за врагове, които отвътре, така да се каже, рушат демокрацията. Тоест, Цветан Тодоров, имате предвид българският от френски структуралист. Да, философ и така. И философ, да.
Това, което всъщност е важно и което съм си поставил като цел в тая книга, е да посоча източниците на путинизма и да покажа, че този нов фактически военно-тоталитарен модел, защото той се осъществява в ситуация на война, която започна преди 2 години и половина в Украина, но реално тя започна преди 10 години, когато беше окупацията на Крим. На Крим, да. И причините за това, че в Русия се осъществи този путинизъм, аз намирам в историята. Историческите източници на путинизма, според мен, са тоталитарните източници на 20 века. Именно на първо място, безспорно, комунизма, сталинизма в неговия най-ярък вариант, национал-социализма и италианския фашизъм. Основно това е сталинизма, но той не случайно идва от източна Германия Путин. Той се опита по някакъв начин, както винаги става в тази голяма държава, да имитира различни черти, които са характерни за немския национал-социализъм. Обаче, за това го нарекоха и Путлер. И за това го нарекоха новия Хитлер или Путлер. Освен Хитлер обаче, той има и домашни източници на руския специално национализъм и фашизъм в чистия смисъл на думата. Това е настолния му философ Иван Илин. Който руската идея. Руската идея, да. И тук влизаме вече в руските източници. На първо място, разбира се, не случайно в Русия се приплитат два източника на царизма, на самодържавието, неговите знаци, герба на Русия, сегашния, като погледнем, който съчетава в известен смисъл с царското самодържаве от една страна. От другите източници руски, споменатия вече Иван Илин, геополитическите източници, това е Дугин, другия стълб, геополитическата експанзия, евразийството като доктрина за, в крайна сметка, доктрина за световно господство, която заменя комунизма, който не е нищо друго от доктрина за световно господство. Оставете тези глупости за освобождение на човечеството и за пролетарията и други. Това са за простолюдията, да, да. За простолюдието, за политически неграмотните хора. Но хваща дикиш тази работа. Та, сега той не може да извлече чисто руски такъв имперски модел, който да предложи, и за това евразийството всъщност имплицитно предполага сътрудничество точно с тези авторитарни сили, които днес са Китай, комунистически тоталитарен Китай, на господин Си Цзипин, един своеобразен, много интересен съюзник, Моди в Индия, който е още по-интересен, но и също не е чак такъв съюзник, а само дебни, така да се каже, от засада, и разбира се, етоласите в Иран и изобщо ислямския фундаментализъм. И третия източник, който ще го свържа с ислямския фундаментализъм, това е руското православие, за което Путин, абсолютно съм съгласен с него, казва, че е по-близо до исляма, отколкото до християнството, до западното християнство. Като фанатичен фокус върху... Точно така. Да, фанатизъм, който си позволява да... Върху човешката менталност. Да, разбира се. Той действително използва тези дълбоко ментални, да го кажа така, нарушения, за които класическите руски автори са ги описали, и Достоевски, и Бердяев, и така нататък. Става дума за един наистина повреден ментален модел, който търси менталност в подчинението на господаря. Не случайно тук става дума за государство, за господарство, не за държава в този европейски смисъл на думата. Веднага бих искал да кажем, че руското православие е изключително отдалечено от класическия модел на византийското православие. Там е няма тази хармония на властите между императора, светската власт и духовната власт, съсредоточена в Вселенския патриарх. Не, тук всичко е подчинено, и това е монголския азиатски модел на деспотизъм, на азиатски деспотизъм. През това е основното. Пречупен през религиозните предразсъдъци на населението, което няма духовна подготовка за истинското християнство. И това се проявява сега в този
конфликт между Московската патриарша и Вселенския патриарх. Да, обаче тук на българска почва ние имаме едни сериозни пропагандатори точно на руския ортодоксално-религиозен фанатизъм, който се представя за праведност, за истинската праведност. Аз съм чула за първи път името Дугин през 2000-та година, може би, от така наречения синодален полковник, вече така го наричат, да, психиатъра доктор Николай Михайлов, който се оказа рупор, да, точно на московския религиозен ортодоксален фанатизъм и неговите там съмишленици, да не ги цитирам, които се превръщат в част от хибридната атака срещу българското население, защото този изначален копнеж към Бог, да бъдеш набожен, се замества с този руски фанатичен, самодържавен, воинстващ модел на превземане на духовността. Как можем ние да се справим с цялата тази ситуация? Чрез образованието, да. Да. Ами вижте, тук без държавата няма как да стане. Това не става така с така опитите на самоорганизиращото гражданско общество, да, което у нас е много слабо. За патриарх, извиняйте, много. Да, точно и така. И то по линия точно на държавното съдействие. Разбира се, за Българската православна църква в този вид. Наистина, този фундаментализъм, който е сроден с ислямския фундаментализъм и изобщо с западнохристиянски фундаменталисти, също така има. Всеки фундаментализъм, радикализъм е опасен, защото той унищожава всъщност истинското предназначение на християнската религия като такава. В крайна сметка, отношението към Бога, според мен, би следвало да се основава на 10-те Божи заповеди, а не на тяхното нарушаване, защото този фундаментализъм, който фактически иска с всички радикални средства да осъществи, така да се каже, щастието на този свят, е всъщност една есхатология, която ни отвежда в периода преди християнството. Всъщност комунизма, ако погледнем, това Бердяев го описва, е пренасене на така еврейската апокалиптика в Стария Завет, не в отвъдния свят, а сега. Осъществяването на щастието сега. И ако това не желаят хората, ние ще ги принудим да бъдат щастлив, както казваше другаря Ленин. Да, да, и го принудиха, наистина. В концлагерите. И вижте какво казва Гундяев. Извинете, ще му използвам, защото полковник Гундяев. Между другото, точно щях да спомена името, да, Гундяев, да, като истинското име на патриарха всея Руси, нали, той е Кирил, който всъщност има много добро работеща външнополитически отдел със съответните чисто чингиджийски фигури, които се внедряват в съответните държави, като България, като агенти за влияние. Да, да. Та прекъснах ви, та Гундяев. Той казва, че този стремеж към земно щастие е сатанински. Най-последното му изцепка, така да се каже. Тоест, хората трябва да воюват за господаря, нали, каквото им кажат отгоре, да изпълняват заповеди, да не мислят, защото, нали, руската максима мълчат, не разсъждат, е известна. Има дълбоки, искам да кажа, дълбоки повреди ментални. И това големите руски автори, демократи, безспорно, непрекъснато го казват. Даже някой беше казал тия дни, че големите Гогол, Чехов, Достоевски, Тургенев трябва да бъдат четени, и модерните, да, нали? Да. Които трябва да бъдат четени като рецепта как да не се живее. Точно така. Както един съветски автор беше казал, ние непрекъснато искаме да покажем на света как трябва да се живее, а на практика ние, руснаците, казваме на света как не трябва да се живее. Въпросът е в това, имаме малко време, но се връщаме на българската ситуация, която изглежда по същия начин заразена от този тип тоталитарни копнежи на определени фигури. И понеже виждаме на практика какво означава
безсилието на една политическа система, съчинена от дълбоката държава. Нейната дълбока криза, безпътицата и това, че ни обещават следващи избори, които ще възпроизвеждат. Които ще предложат същото, само че още по-лошо. Още по-лошо. Но това потвърждава формулата, че безпътицата ражда диктатура. Диктатура. Да, ражда диктатури. Имаме ли... Как да се каже? Какво да се противодейства? Предпоставките са на лице. Кой е кандидат диктатора според вас? Значи спасението е... Значи от 2014 аз съм изследвал, това се появяват, ако сте забелязали, много кандидат диктатори. Спомнете си Волен Сидеров, нали? Спомнете си... Който беше по-скоро театрална имитация Но то така се започва. Хитлер, Жорж, нали? Ганчев преди него, нали? Това се, нали, имаше известна смехотворност с всички тези величия, да ги кажа, в нелепост, този смисъл. Да. Проблем, може би, спасението е в това, че много са претендентите за диктатори у нас. Всеки се смята за богоизбран, за велики. Между тях съществува така да се каже, антагонизъм и съперничество, което до сега поне не е позволявало да се осъществят техните мераци. Но сега ситуацията е съвършенно опасна, много по-опасна, много по-различна, защото виждаме от една страна и Костадин Костадинов, и президентът Радев, които са основните, така да се каже, фигури, които биха могли да осъществят един така наречен преход, обратен преход към президентско управление или един обратен път към авторитаризъм, който без съмнение ще имитира руския модел и ще се осъществува с помощта на путинската агентура у нас, която никак не е малобройна. А Пеевски, къде го виждате в това съперничество между кандидат, авторитарните вожди? Вижте, мисля, че при цялото ми уважение, така да се изразя към господин Пеевски, мисля, че като политик той няма шансове да продължи. Всъщност, той е израз на тази сгрешена представа на редица хора, идващи от бизнеса, от икономиката, че виждате ли, това е като... Политиката е същата работа, няма нужда да се учим. От политиците, от политологическите анализи. Ние сме достатъчна пазарната икономика и то решава всичко. Не е така, не е така. И опитът е твърде горчив. Това се случи в Русия, случи се навсякъде по света, където победиха авторитарни режими. Добре, значи всеки, който се опита да ни се представя за спасител, точно е потенциален точно диктатор така в точно тази ситуация. Трябва българите да престанат да търсят спасение от някой друг. Ние, спасението е в нашите ръце. Както нали се казва, делото на давещите се в ръцете на самите давещи се. Да. Илфе Петров са наскоро ще ги обявят и тях за сатанисти. Те са врагове на... Да. Ако ги четем, знаете ли, аз се чудя, защо не са забранени? Ма това е такава антисъветска сатира. Да. Сега обаче е може би момента сега ще ги забранят. Да ги забранят, както искат да забранят Михаил Булгаков и Майстора и Маргарита. Се. И дори Чебурашка, нарочен в сатанистки залитания от руски пропагандатори. Така че пазете се от обвиненията, които се сипят по адрес на светлите умове. Това беше доктор Момчил Дойчев с неговата изключително инструктивна книга «Путинизмът. Източници на новата руска диктатура». Който иска да спи спокойно, нека да я прочете не за друго, а защото ще знае, а няма да се води по фейк новини и хибридни умопомрачителни внушения. И това беше честно казано за този предпоследен четвъртък настоящия сезон. Следващото предаване ще бъде последното за настоящия сезон с поглед към септември, когато ще берем плодовете на сегашната безумна ситуация и на кризата, в която се намираме. До скоро!